Здравейте, дечковци и от нас. Както виждате, Марк е удобно си е легнал на активната гимнастика, където много обича да прекарва своето време тук, между храненията, когато така е щастлив и доволен, когато е нахранен, когато е преобут. Вече е на 3 месеца и страшно много е пораснал. Всеки, който го види и не го е виждал примерно от седмица-две, като го види, направо е учуден колко много е пораснал косата, колко много е стръкнала вече. И така, общо взето и в неговото развитие има доста промени, които забелязвам тук може би от ден-два насам. Нещото, което много ме учуди вчера и беше изключително забавно за цялото ни семейство, че започна да се смее с глас, но така направо в захлас. Батко му, батко Алек, ето с това кученце, което издава едни много интересни звуци. Все едно грухти прасенце. И Марк страшно много се радва на този звук и толкова много се смееше, сигурно в продължение на 5 минути не спираше да се смее. Което му се случи така за първ път толкова продължително и така в захлас да се смее, което беше много сладко и всички много му се радвахме. Съжалявам, че камерата не ми беше под ръка да успея да направя клипче, но вярвам, че занапред ще има все повече такива моменти. И така, като цяло станало е много палав, иска много подвижен, много вече не е това бебенце, което беше. Само да лежи, да спинка и да мърмори. Сега иска само да се изправя, да бъде седнал. Не знам, аз ви споделих и с вас, че това малко ме притеснява, защото е много мъничък още на 3 месеца, пък той иска да седи. Постоянно се надига, иска да бъде изправен на крачета. Може би малко лошо го научихме ние и бабите около нас да бъде на ръце. Когато е легнал, винаги така постоянно плаче и е много така раздразнителен, че сме го оставили да легне. Винаги иска да бъде изправен. Единственият вариант, в който можеш да го сложиш легнал, е този, когато седи на активната гимнастика, защото тук има много играчки, които представляват интерес на него. И може да си на ритка на свобода и тук му е наистина много забавно и прекарва голяма част от деня си тук. Относно храненето, също така пак ви бях споделила в предишното клипче, че кърмата ми вече доста е намаляла и се налага да го дохранвам. Но и малкото количество, което е останало кърма, ми прави впечатление, че в момента, в който го накърмя и след това го вдигна да се оригне и той повръща. Не знам дали е цялото количество кърма, което е изпил, да повърне или е някаква част, но ми се струва наистина доста. И след това започва да плаче и когато го дохраня с адаптирано мляко, всичко е окей, няма проблеми, не повръща. Което не знам на какво се дължи, дали нещо не му понася кърмата, дали я пие така много лакомо, му пуска и му идва изведнъж в повече и затова връща, не знам. Утре сме на преглед при неговата лекарка и ще споделя това с нея. Може да измислим някакъв вариант, евентуално аз да се изцеждам и да му давам кърмата от шише. Ще видим, ще го споделя това с нея и ще видим тя какво ще ни каже. И така, като цяло занимаваме се вече вкъщи, защото навън времето не е чак толкова хубаво. Разбира се, излизаме и навън. Но за по-малко, може би за около 1 час, защото е по-студено и ветровито. За съжаление сега идва един такъв период, в който ще прекарваме малко повече време в къщи. Но пък за това той все повече пораства и ще бъде по-интересно да си седим в къщи, защото той е много занимателен. Ще има да си гукаме, да си говорим, да се смеем. И най-хубавото е, че когато вземем батко от детска градина, той много се занимава с него и така забавлява го искрено и Марк като го види, направо личицето му засиява и започва да се смее, без той абсолютно нищо да прави, за да го разсмее. И така,
като цяло това е може би по-интересното за сега. Утре ни предстои вакцинацията, която се поставя през третия месец. Надявам се всичко да е наред. При предишния път, когато му поставихме на втория месец, имаше зачервяване на крачето и беше малко по-раздразнителен. Може би и сега ще бъде така, но вече знаем как да се справим с този проблем. И така, това е за сега от нас. Марк ще ви даде една усмивка. Се помаха на всички дечковци за довиждане и до следващия път. Чао!